ден по-късно знал какво направи около заспал. С тия и тия факти ми пуха. Един мисак от Мишара и Газара за втори път пак се събраха, за да ви вкарат в духа. Рез, респрезента на това, което държа. И за това не винаги съм кръв. И не правя вече разлика между мотив и стръв. Който ми казва, нищо дръв. Нищо ново е клишето за добре събраното старо. Слушай, нокаут, ти е рез и дръжи. На мен приятно ми е, ендобита не подбирам много. Към МС-тата си отнасям строго. Събрахме се с нокаут за този вънки бит. За никой не е факт, скрит, че правим underground. Хит разбит, сега съм масура, сега загасям микрофона, хващам здраво, здраво и пак умение внасям. Опасен съм, в старт позиция стропил опасен. Кепаса в минута хиляда думи знасям аз. Човека с напитките рими поднасям. Аз съм, взими си повече в главата, имам и ги нагласям. Идвам отдалече, брат, да оприч град. Не съм пират, отдавна съм в боя за наяд. Уважението имам на рапъри MC-та, защото уважавам стила, що той пита. Не ми трябва твоя шиба, респект, господине. Като ти мине, обади се, аз съм си в нас. Готов съм за фичеринг с един дебел град. И не се глухи маси, е моя глас. Хейтери ли как им викаш, я пикаят газ. Поживия си писец, конъртика и в газа си. Рапер ще викаш на баща си. Еба си, чуй тези каси и да знаеш, че тази музика не се прави от безарни педераси. Един микрофон, два микрофона, три боли. А няма място за лъжи, кръвта ми кипи. А ти не ми викай спри, защото знам кой на фри микрофона ти скри. Просто сме добри, разбил лайната този трак. Кайдаров, Казаров, Мафренто и Митак. А със звездите едно уточнение, свалям ги с движение. Една по една няма две мнения. Въпросът е риторичен, за мен така типичен. На хората зад мен по музика пише отличен. Питус раснал съм, пораснал съм. Курбата до всяка една стотинка надраснал съм. Където трябва паснал съм. Когото трябва съм намерил и вече въоръжен и много опасен съм. Командвам парада, пряко включване, фристайл емисия. Дай да запаля и после вземи сия. Топиш склад с лорите на мисия. Новина номер едно на вечерната емисия. Здрасти, светлината на прожектора кой? Идвам от долу, бричи, ще взема това, което е мое. Запълвам празни дупки от обезглавени МС-та. Комерциалните покути трябва да бъдат мачкани без да се пита. Добър вечер, Добрич, Кайдара на позиция. Подземна коалиция, разпръсна радиация. Нужда от овация, нямам да набирам, продължавам. Воден от екстаза, преминавам в нова фаза. Още на видеозона съм излизал с микрофона. От амфона на хардкор зона. Продължавам да говоря, не споря, обучавам. Как се прави, казвам, а после наказвам. Влизам, излизам на земята, не слизам. От средно статистическо семейство произлизам. От това разбирам, мога правя да дерзая. Не спирам да достигна до рая, далече е края. Пътя ще измина с моите братя. МС-тата от щата ще размажа в земята. Ей, утро разбита, не забравяй за скита. Е, респект, май скита. Този бит тука не пука, зато сте